В ерата на социалните мрежи, видеосъдържанието се превърна в един от най-ефективните инструменти за ангажиране на аудиторията. То позволява на бизнеса не само да привлече внимание, но и да изгради доверие и лоялност. Ето защо трябва да правите видеа за своя бизнес. Подобряване на органичното достигане до потребителите. Социалните мрежи със сигурност насърчават кратките видеоформати, Shorts и Reels, като им предоставят предимство в своите алгоритми. Това означава, че бизнесите имат по-голям шанс да достигнат повече хора чрез органичното показване на техните кратки видеа. С по-голям обхват на аудиторията, бизнесите могат да привличат нови клиенти и да увеличат разпознаваемостта си. Интерактивност. Кратките видеа предоставят възможност за по-голяма интерактивност с потребителите. В социалните мрежи като Instagram потребителите могат да коментират, да харесват и да споделят краткия видеоформат. Това създава възможност за директна комуникация с потребителите и по-добро разбиране на техните желания и предпочитания. В обобщение, кратките видеа като Reels и Shorts се утвърдиха като изключително ефективен канал за комуникация с аудиторията. Те позволяват на бизнесите да се откроят с креативни послания, да задържат вниманието на потребителите и да засилят връзката с тях. Да не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ми!